И сега, ако зависеше много от мен, в следващите минути, може би щеше повече да се гледаме, отколкото да си говорим. Обаче трябва да сме полезни на вас, така че и ще си говорим. Е, така ви анонсирам Неделина Димитрова, мис Балкани. Много ми е приятно да ви я представя тук в студиото на Европа сутрин. Здравейте, добре дошла. Здравейте, добро утро. И това е първото ви телевизионно интервю. Точно така. Добре, радвам се, че първо на телевизия Европа гостувате. Благодаря доста, за поканата. Доста се изписа за вас. Първо интервю, как се чувствате, за какво си мислите? Предполагам, че много неща се въртят в главата ви, покрай подиумите, покрай училището, образованието. Вчера имахте изпити. Да, като цяло натоварването е доста голямо. И пътят, който извървях също до Албания, беше труден, защото точно седмицата, когато трябваше да замина, беше седмица за заверки в моя университет, както всички знаят или сега ще разберат. В ИАС заверките са доста трудни и е натоварено, да. Ректора трябва да почерпи, тук правим реклама на университета. Погледнато от друга страна, Албания, аз да подсетя нашите зрители, там беше и конкурса Мис Балкани. Добре, да. Усетихте ли вече така тежеста на тази корона и на тази лента, която е тук на масата? Ми да, като цяло трябва да се чувстваш отговорен за това, което печелиш и да го представяш подобаващо и добре. Аз смятам, че тази корона ще я представя добре и ще се справям за напред добре. Добре, хайде да тръгнем от самото начало. Как се стигна до подиума? Аз, доколкото имам информация, сте от Чирпан. Да, аз тук съм донесла също снимки. Бях на 6 години, когато ми беше първият конкурс. Мини мис Чирпан. След това мини мис Старозагорска област. Така тръгна моята кариера, така да го кажа. След това родителите ми прецениха, че съм прекалено малка и прекъснах с това нещо. Налегнах над учебниците, почнах да уча сериозно, след което и до някъде постигнах моите цели. Бях в строителен техникум в Пловдив, отделих се от нашите в 8-ми клас. След това дойдох тук в София, продължих да уча по специалността си и от близко 4 години вече самостоятелно се занимавам с мода. Снимам различни фотосесии и като цяло съм повече фотомодел, отколкото модел на сцена. Любопитното е, че поне според информацията, която се върти в медийното пространство, баща ви е човекът, който ви завежда на подиума, да, в началото. Така, баща ми. И много любопитно, защото обикновено бащите са ревниците, когато става въпрос за хубави дъщери. Ми, по принцип, баща ми винаги ме е подкрепил, както и моята майка. Винаги са се гордяли с това, което съм, и са гледали да покажат моите качества на показ да излезнат. Също така, да, ревнив е, пази ме много, брани ме доста сериозно, но въпреки това той наистина с моята сестра много се грижи за нас, още като малки си спомням. Преди да заспим винаги ни решеше косите, плетеше ни плитки и наистина имахме голямо обгрижване от него, разказваше ни приказки. Явно така се отглеждат красиви дъщери. Да. Добре, вече рецептата имаме. Не си обаче с добро впечатление от родните подиуми. Да, така. Защо? Ми, участвала съм в редица конкурси тук в България, още от малка и не съм останала с добро впечатление. Прекалено злоба има тук в България. Ето, а може да се тълкува като спортна злоба, нали? Все пак някой трябва да спечели. Така е, да, но просто манталитета тук на българите е по-злобен. Аз в Албания наистина ми направи много добро впечатление. Имаше претендентка, която представяше Албания, но въпреки това всички там хора подкрепяха всички ни... Всяка една участничка. Да, всяка една участничка, всяка една претендентка и нищо, че те си имаха собствена, те наистина доста... Показаха се като гостоприемни домакини. Добре, да. Хайде, така иначе започнахме да говорим за самия конкурс, от който виждаме и кадри в момента, показваме на нашите зрители. Как стигна до Албания? Всичко нормално ли мина там? Пътувания, посрещания? Вече започнахме да говорим. Като цяло беше доста екстремно, така да го кажа. По пътя имаше доста порой,
На места даже колата я спирахме, защото наистина нищо не се виждаше. Посрещнаха ни с голям дъжд, след което тока в Албания спря за около 10 минути в целия град. И като цяло наистина доста такива случки, които ще ги помня дълго време. Малко повече за самия конкурс. Как започна всичко? Как премина? Какви бяха етапите? Тук виждаме и другите претендентки. Да, самият конкурс беше 5 дена. Имаше различни турове. Като първия тур, ето тук има снимка, с национална носия. Всяка страна имаше талант, който трябваше да представи. Хората бяха заложили някои претендентки на танци, други на пеене, също имаше разказване на поеми. Аз заложих наистина на традиционното и българското, което ме е в кръвта, ръченица и право хоро. И наистина хората се впечатлиха и се включиха в моята изява на правото хоро. И на мен това ми докосна сърцето, защото също в Албания техните танци се подхождат много с нашите български. Има подскачания и... Като ритъм. Да, като ритъм. Добре, обаче сте имали премеждия и с въпросната пътуване. Носия. И не да, само и с носия, пътията, да. С пътуването с носията. Какво става там? Ми, човек, който ни беше обещал тук в България да ни даде носия и да се представим добре, точно сутринта преди да заминем в 9 сутринта, ни каза, че няма как да се случи, защото няма възможност да я даде. Ние заминахме и въпреки това се представихме добре, положихме усилия. Откъде намерихте? Ми положихме усилия, моите директори, които ме представляваха там, потърсиха, разпитаха и намериха костюми, с които да се представя добре. Тоест в Албания да. Ви намериха българска носия, да. За да се представите добре на конкурс. Да. Добре, това е пример за добри отношения в региона. Една нишка, която ние прокарваме от събеседника преди вас, говорихме си тук за Балканите, така големи сложни теми. Ето, че подобен тип конкурси са също вариант за сближаване на хората, за да се отръшим малко от политическото ежедневие. И като цяло положителни впечатления от Албания. Да, точно така. Добре, в момента. Какво следва за вас от тук нататък? Ми в момента съм в сесия, уча сериозно за изпити. А в момента ме очаква и конкурс, който е в България, Мистър и Мистър Гранд Сия. От 19 до 25 юни ние сме домакини. Ще се представлява конкурса в България в София. На 25 е финала, грандиозната вечер, така че който иска да заповяда от 8 часа в Гранд Рейнбоу. Там ще се проведе конкурса. Ще се, да. Добре. Ще се радвам да ме подкрепят българите и да покажем наистина и пак каква да попитам, държава сме. Как успявате между Чирпан, Пловдив, защото доколкото знам, въпреки че учите тук, си живеете в Пловдив. Да. Сигурно там ви хареса повече, не знам, вижте си кажете. Да, Пловдив, обвързана София. Съм там, имам приятел, с който живея вече 4 години и се справям някакси. Ами, аз сега предполагам, че най-малкото една голяма част от моите колеги тук в екипа вече са с леко увиснали носове, но така не че разбраха. Аз не смех да попитам как стоят нещата в тази посока, но вие си казахте. С фотосесиите продължавате отново? Да, продължавам. В събота имам фотосесия, която ще се заснеме в Несебър. И като цяло на мен това ми е хоби. Радвам се да го правя, с удоволствие го правя. И по този начин аз през свободното време, като се откъсна от университета, разпускам по този начин и се чувствам щастлива. Добре. Обикновено, когато ни гледат нашите зрители, има и хора, които са решили да тръгнат по вашите стъпки. Ние винаги питаме. За кратко съвет, че може би. Съвет е хората да бъдат наистина естествени, да бъдат себе си и това, което искат и мечтаят за него, да полагат усилия и всичко се случва. Имаш ли желание и хъс, можеш да постигнеш наистина много в живота. Добре. Един малко по-общ въпрос. Капризна ли е мис Балкани? Капризна от своя собствена гледна точка. Поставям си високи цели, високи амбиции имам за живота, за себе си и капризна съм към мен самата. Това е. Амбиции, модата или образованието, след няколко години къде, как? За мен е на първо място. Нямаш ли образование, ти не си никой.
няма как да се докажеш пред хората. Това го правя, модата я правя с цел, в смисъл тя ме е в сърцето. Аз обичам да позирам, да си снимам, но това е като цяло хоби. Моят живот и моята гледна точка е образованието. Искам да се реализирам в дадената специалност, която изучавам. След време ще проектирате какво? Ще проектирам къщи. Ще проектирате къщи? Да, уча строителство на сгради и съоръжения в ВИАС. И някои късметли ще имат възможност да живеят в къщи, проектирани от Мис Балкани. Аз обаче ви пожелавам да не спирате до тук и с тази дейност, защото има какво да покажете, поне да, така е. Чисто моята мъжка гледна точка. Колегите, уверявам ви, в момента ми продънват и те охото на слушалката, така е, нали, потвърждават го. Така че много успехи в тази посока и в образованието. И страната ни винаги се е славила с хубавите ни жени. Вие сте поредното доказателство. Благодаря, че ни гостувахте. И аз благодаря. И това, което ще направим, понеже казвате, че много обичате да се снимете, ще накараме някои от нашите зрители в момента леко да ни завиждат. Ще се снимаме с нашия екип само след минута обаче, след като приключи сутрешният ни блог. Още веднъж благодаря, че ни гостувахте. Това е от днешното издание на Европа сутрин. Последният ни събеседник за днес, Мис Балкани, Неделина Димитрова и първото й телевизионно интервю. То беше за сутрешният ни информационен блог. Поредно потвърждение, че трябва да не пропускате програмата на телевизия Европа и останете с нея. След малко колегите от новините, всичко по-важно в страната и света, продължаваме да ви информираме. Утре отново ще бъдем заедно, между 6:30 и 9. От мен довиждане, хубав и успешен ден!